Здравейте, много ми е приятно да ви видя, много сте сладки. Виждам, че имате вече много въпроси. Както каза госпожата, сте много любознателни, но ще стигнем и до въпросите. Както каза тя, моето име е Ради и аз съм тук да ви разкажа за няколко мои много любими вече същества. Те са много необичайни, тези 4 малки мотчета. Това име сигурно нищо не ви говори. Това са едни необикновени пухкави сладури, които странно, но живеят в гардероба у дома. Тоест във всеки един дом могат да бъдат намерени. Сигурно ще питате защо не сте ги виждали още. Ами, защото те всъщност са невидими. Те са много добрички и страшно наивни и се показват само когато имат пълно доверие на хората, по които живеят в къщата. Тоест, само много добрите деца, много послушните и много усмихнатите деца могат да се срещнат със своето домашно мотче. Също така мотовете са шарени и пухкави. Те са горе-долу толкова големи, около 15-20 см. И са толкова шарени, колкото са шарени дрехите в гардероба. Аз гледам, вие сте много шарени, така че сигурно и вашите домашни мочета и те са много шарени, повечето са оранжеви сигурно. И колкото по-усмихнати са децата, толкова по-шарени са и самите мотове. И какво друго да ви кажа, това са 4 основни героя в книжката. Гула, Пинки, Пако и Мукс. Мукс е основният герой. Той се е наел с една много тежка задача, защото хората са станали малко тъжни и той иска да разбере защо хората са тъжни и как могат да им помогнат. Така че той е основният герой и ще измисли един много интересен начин как да помогне на хората. Мотовете си имат и принцеса. Принцесата пък се казва Паго, тя е розова и е много красива с една много фина муцунка. Особеното при мотовете е, че вместо лява лапичка те имат щипка, подобна на рачетата, и с тази щипка извършват много интересни неща. Ще видите също в книжката. Те се хранят с нея, бранят се с нея, много са сладки. Принцесата на мотовете, Паго, тя има коронка от моливчета и се грижи много за всичките си 17 000 мота в кралството. И тя също иска да помогне на хората да станат по-добри и по-усмихнати. И всъщност двамата с Мукс ще измислят някакъв такъв план, с който да помогнат на всички хора да бъдат по-усмихнати, да се радват повече на живота. Гула е най-добрият приятел на Мукс. Той е пак толкова добър, но е малко по-намусен мод. И това го прави пък също толкова интересен. Пинки е най-лакомия мод в цяла Мотилия. Мотилия, това е кралството на мотовете и той постоянно мисли за хапване и какво да яде, ягодки, сиренце. Мотовете много обичат сиренце и той е изключително лаком и постоянно се разсейва, мислейки за храна. Така че четиримата се отправяха на едно много интересно приключение, заедно с едно момченце, т.е. с няколко момченца на вашата възраст горе-долу. Те са първи клас, 6-7 годишни. И измислят всички някакъв план как това да се случи и света да стане малко по-добър. Така че си мисля, че в книжката ще ви бъде интересна. Мотовете, поне на мен, те вече ми се превърнаха в любими герои. Нещо друго интересно се сетих да ви кажа, че когато мотовете се ядосат, а това рядко се случва между другото, защото те са много добри и не се ядосват, те леко пръскат. Пръскането при мотовете и когато те са притеснени, когато се ядосват, и така съвсем дискретно. Тяхното пръскане не видише, но това показва, че те са притеснени. Така че от време на време, ако чуете някой да пръска от гардероба, да знаете, че това е вашия домашен мод. Винаги може да се оправдаете с него пред приятелите си. Как измислихте да застадете точно мотовете? Ами всъщност историята е много забавна и тук моят съпруг има основна роля, защото заедно с него ги измислихме една вечер. Той започна да ми разказва приказка и аз реших, че ще я напиша на хартия, за да го зарадвам и беше изцяло така вдъхновена от някакви си наши неща. Той започна да ми разказва и аз започна да му задавам въпроси и още и така най-накрая се създаде тази история и реших да я напиша, по-скоро като да го зарадвам него. Въобще не предполагах, че някога ще я издам. И ще зарадвам такива малки сладури като вас. Трудно ли е да се пишат книгите на мотовете?
На мен ми беше много интересно, честно казвам, да я пиша, защото беше по-скоро се превърна в някакво хоби и ние двамата постоянно разговаряхме и ми беше много приятно да пиша приключенията на тия малки същества, така че в нея въобще не ми е било трудно, напротив беше ми много приятно. Трудно ли е да се измисли книга за мод? Сега ще говоря. Значи първоначалната идея за появата на тези същества, ние ги мислихме как да изглеждат и колко да са интересни и сладки. Вече самото им приключение, т.е. как да ги вкараме в нашия свят и как те да намерят правилната посока и да има някаква положителна идея. Това също стана от само себе си, защото ние живеем в един доста динамичен свят, в който родителите нямат много внимание да обръщат много време да обръщат внимание на децата си, нямаме много време да се радваме на природата навън, на прекрасните моменти и затова решихме и такава да бъде историята, да има някакъв малко по-такъв характер, че навън живота е прекрасен, не всичко е компютър, техника и така нататък. Заради това измислихме този аспект. Трудно ли е да се измислят имената на модовете? Имената на модовете, добре, сега ще ви издам една тайна за принцеса Паго. Значи, тъй като аз се казвам Ради, и Ради, написано на латиница, се чете Паго. Така измислихме името на принцесата. Всички имена всъщност имат някаква символика, така че не е сравнително лесно да измислихме. В началото трудно ли ви беше да напишете книгата? Не, миличка, лесно ми беше. Много ли ви харесва да правите книга за модовете? Да, много ми е приятно. Дори вече има втора част, която е готова и е написана. И в момента мислиме и за третата част. Втората част е също така динамична. Има там вече и лоши герои се появяват. Да, за Мрън и неговата армия от модове. И в третата част пък има една хълтаща принцеса, която е вдъхновена от моята дъщеря. И така вече поредиците са много напред. А колко време е отнело да напишете една книга за модове? Някъде около половин година, да речем. От-долу. А кой ви е любимия мод? Аз всичките си ги обичам, не мога да кажа. Всеки има някакъв свой чар. Плюс това съм им създателката, нямам любим. Кажи ти. Аз искам да питам дали наистина съществуват модовете. Според мен съществуват. Ние нашия поне не сме го виждали още, но го чуваме от време на време, как почиства щипката си в гардероба. И от време на време изчезва някоя шарена блузка, така че предполагам, че някой мод трябва да е това. Няма кой друг да го е взел. Книга най-много ви харесва тези, които са написали? Всичките до момента ли? Значи първата ми е най-голямата слабост, защото тя ми беше първата книга. В момента всяка следваща ми харесва повече, защото давам повече и повече от себе си в нея. Трудно ли се показват модовете? Да, трябва да имат много доверие на дечицата, които живеят в къщата, защото те са много срамежливи и трябва наистина да сте много добри, много да слушате и много шарено да се обличате, за да си видите домашното модче. А то трудно ли се рисуват модовете? Мотовете се рисуват, не знам, трябва да питате нашата илюстраторка, която така с много голямо желание успя да нарисува и да измисли мотовете как изглеждат. Но тя, както виждате и в сайта ни, ще видите в книжката, те са много сладки, много са гушкави, много са пухкави и наистина са прекрасни. Чак ми се прииска и аз е така да си взема и да си го нагушкам един мот.
Мотовете какъв цвят са? И различно. Някои са принцесата е розова, Пинки семени цвета, Гула и Мук също. Според дрехите, които са в гардероба, хората са тъжни и носят сиви дрехи, мотовете са си, хората са весели и шарени дрехи, мотовете са шарени. Мук понякога е била, друг път е жълт, зелен. Много зависи от кои са дрехи. Стават и мотовачки, семенят си, шарени са. А мотовете, те колко са на брой някъде? Ами в това конкретно царство в Мотивия, те са 17 186. Това е само едно от царството. Иначе има много други мотове. А колко са всичките царства? Ами не знам, целият свят сигурно има много. Аз за това конкретно съм го открила. Има и царства с лоши мотове, с всеки братовчеди мотовете. Те са пък лоши царства, но има и много мотове по целия свят разделени. Мислили ли сте върху това да направите играчки на мотовете? Да, мислили сме и до година го планираме. Както разказвате толкова случаи, направите си са искане да ги изглеждате. Мислили сме. А мотовете в вашата книга на колко са години? Ами, те мотовете стареят по много различен начин. Значи те мотските години вървят много напред. Тоест, когато мотовете са на 100 години, те всъщност са почти тинейджери. И всъщност те живеят много стотици години. Лошите колко са на брой? Ние разбрахме, че във втората книга има един вече лош мод, Мрън, който непрекъснато се оплаква. Но обаче не е мод, а е мод с Д. Т.е. мод с Д, добре. Само ще издам, че модовете, различно от модовете, обичат мръсните дрехи. Те живеят в коша за пране, нещо модове ще причистите в чисти дрехи при гардероба. И те обичат да не размарят, коша за не размарят.